When we are in this lockdown, когато сме в тази ситуация, мисля, че хората много ядат повече, това съм чул, и няма къде да отидат да спортуват, и могат дори да се разходят, понеже има изолация. И когато се им е скучно, те ядат повече. Но нашата храносмилателна сила, тя е ограничена. Силата да храносмиламе е по-ниска. Но тенденцията да ядем остава същата. Така че нека направим нещо за нашата храносмилателна система. Време на медитацията ще насочим вниманието си към нашето коремче. В Бхагават Гита Кришна е казал: аз съм храносмилателният огън в твоя корем, който храносмила всякаква храна. Това е казал Кришна в Бхагават Гита. Така че съзнанието е това, което храносмила храната. Нека седнем удобно и комфортно и да затворим очи. एक बार पूरा शरीर को मन ही मन देख लें, अनुभव कर लें. Just become aware of your whole body. Осъзнай цялото си тяло. Your body, тялото ти, is a precious gift to you from nature. Скъп подарък за теб от природата. Yes, शरीर एक अद्भुत देन है, ईश्वर से मिला हुआ अद्भुत देन है. Honor your own body. Уважавай своето тяло. अपने ही शरीर को आदर पूर्वक देखिए, सम्मान से देखिए. A body is a first dimension. Тялото ни е първото измерение. Feel your whole body from head to toe. Просто чувствай цялото си тяло. От главата до петите. When you bring your attention to your own body, когато насочваш вниманието си към своето тяло, може да се чувстваш малко неспокоен, малко дискомфорт тук и там. Let it be. Но няма значение. Остави го да го има. The second dimension of второто измерение е нашето дишане. Take your attention to a breath. Нека насочим вниманието си към своето дишане. जब ध्यान शरीर पर लेके आते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ बेचैनी, कहीं कुछ झंझनाहट हो सकता है, उसको रहने दें. अभी अपना सांस पर आ जाइए. हमारा दूसरा आयाम है. इस सांस के वजह से हमारा शरीर जीवित है. Our body is alive because of this breath. Нашето тяло е живо заради дишането. Осъзнай дишането си. There is air all around you and inside of you. Около теб има въздух и вътре в теб. Like fish in the water, както рибата е във водата, ние сме така във въздуха. Поеми дълбоко въздух и почувствай въздуха около теб и издишай и се отпусни. Санс лете, лете, хамаре चारों ओर जो हवा है उसको और भीतर जो हवा है दोनों को महसूस करें और छोड़ दें.
Let's take our attention to the Нека насочим вниманието си към третото измерение – ума. Our body is like the wick of a candle. Тялото ни е като фитил на свещ, а ума е като пламък. Шарир бати хе, то ман жоти хе. Ман ке битър шарир хе. Our body is inside the mind. Тялото ни е mind is much в ума. Умът е много по-голям от тялото. Let's take a deep breath in. Нека поемем дълбоко въздух и се отпуснем. Jo bhi vichar aa rahe ho man mein aane de. Acche bure koi bhi vichar aaye aane de. Whatever thoughts are coming in the mind. Мисли да идват в ума. Остави ги да дойдат. Добри мисли, лоши мисли. Embrace them all. Прегърни ги всички. Let's take your attention to the top of the head. Нека насочим вниманието си към върха на главата. And become aware of the empty space. Осъзнай празното пространство над главата. Сърце упър, джо хали джага хе. Уска би смаран каре. Now let's take our attention Сега нека насочим вниманието from the си ceiling of the hall бавно we are sitting. Към тавана, под който седиш. Onto the body and slowly а сега към тялото down. И бавно надолу. Апна дхян чат се дхире дхире ниче леке айега. Сир ке чоти се фир апна дхян ко शरीर के एक ही अंग को स्मरण करते हुए पेट तक पहुंचते हैं. Let us bring our attention from the top of the head. Нека насочим вниманието си от върха на главата към челото. Back of the head. Задната част на главата. And notice your eyes are tired. И забележи, че очите ти са изморени. Let the eyes find deep rest. Нека очите имат дълбока почивка. Relax your eyes. Отпусни очите си. And bring your attention from и насочи вниманието си от очите си надолу към носа. To your palate, cheeks. Към непцето. Бузите. Bring your attention gently. Насочи вниманието си нежно надолу към гърлото. Дире дире апна дхян ко аънкон се, фир наак се, фир джихва се. Дире се гале так леке аега. Gently bring your attention нежно to the throat. Нежно насочи вниманието си към гърлото. As though a viscous fluid is сякаш гъста течност from the head. Тече от главата like honey, като мед or some oil. Или някакво олио. Slowly бавно се стича към гърлото. जैसे घाड़ा कोई द्रव नीचे उतर रहा हो, जैसे शहद है या तेल है, वैसे अपनी ध्यान को, अपना चेतना को धीरे धीरे गले तक लेके आए.
Now bring your attention to both сега насочи вниманието си към двете си рамене и ръце. Notice how забележи relaxation is coming down your shoulders. Отпускането слиза надолу към раменете и дланите ти. Апна вишрам кре. मन को दोनों भुजाओं पर लेके आए, दोनों हथेली पर लेके आए। अब देखिए झंझनाहट सी हो सकती है, कुछ तरंगे उठ सकती है, विश्राम मिलता होगा। Relax your shoulders, arms, and your palms. Ръцете и дланите си. Slowly bringing your attention бавно down насочвайки from вниманието the chest, си надолу to the stomach към гръдния кош и към областта на стомаха, stomach, liver, pancreas, областта на черния дроб, панкреаса, пикочния мехур и червата, тази област. Keep your attention on the belly, Държи вниманието си върху коремчето и пъпчето. मन को अपनी नाभि में रखें। And let your mind move deep into your и позволи на ума си да навлезе дълбоко в стомаха ти, слой по слой. Не бързай. Slowly penetrate бавно проникни layers of your stomach. Слоевете на твоя стомах. The skin, кожата, and then take your mind и след това deeper. Насочи ума си по-дълбоко. Почувствай коремчето. If you want, you may take ако желаеш, можеш да поемеш няколко по-дълбоки дишания. Гери санс лиджие. Пет бахар а раха е, аби ор ниче жа раха е. तो पेट पर ध्यान बनाए रखें, परत दर परत मन को पेट के भीतर धीरे धीरे जाने दीजिए। लेट योर माइंड फिल्टर на корема, feeling each layer, чувствайки всеки един слой, feeling the muscles, чувствайки мускулите, нервите. Let it move to the central, позволи му да проникне в центъра на празното пространство. Петки бичо бич хали жага е. Вахан так дире дире апне ман ко чаро ор се леке жае. चारों ओर से पेट के भीतर धीरे धीरे मन जा रहा हो ऐसा भाव करें। विद द रिदम ऑफ द ब्रेथ यू कैन फील द टिश्यू с ритъма на дишането можеш да почувстваш тъканите. The internal organ. Вътрешните органи. Take your mind without visualizing much about it. Насочи вниманието си. Ума, без много да визуализираш. Сирф ман ко андър ле жа рахе хе. Итна хи кам хе. अपने मन को पेट के बीचों बीच रखे हैं इस वक्त आप इस भाव से विश्राम करें। As though you're putting your entire attention in цялото си внимание в центъра на коремчето, в средата на корема, дълбоко вътре. Отпусни се и си почини. You were in someone else's womb. Ти си бил в утробата на някой друг. Before you came into this planet. Преди да дойдеш на тази планета.
Now let your mind сега позволи на ума си in your own belly. Да потъне дълбоко в твоето коремче. हम किसी के पेट में थे पहले, उनके गर्भ में थे, अपने माँ के गर्भ में हम थे पहले, इस वक्त अपना मन को अपना पेट के भीतर रख दें और विश्राम करें। Relax and let go. Отпусни се и остави всякакви усилия. इस वक्त सभी प्रयत्न छोड़ दे. There is this fire in your belly. В корема ти има огън. And that digests your food. И той храносмила храната. अपने पेट में जठराग्नि है, वह चेतना है, the consciousness, съзнание то, this energy, this fire energy, тази енергия, енергия на огъня. Our consciousness is permeating it. Нашето съзнание прониква във всяка една клетка на коремчето. Little more attention, yes. Малко повече внимание към стомаха. A gentle feeling, нежно чувство, нежно внимание. Това е единственото, което е необходимо. Let go of all your efforts. Остави всякакви усилия. इस वक्त सब प्रयत्न छोड़ दे. कुछ भी नहीं करना है, छोड़ दीजिए. मन जहां जाना चाहे वहां जाने दे. लेट गो ऑफ ऑल योर एफर्ट्स. Остави всякакво усилие и позволи на ума да отиде в която и да е посока. Където си иска, позволи му да се разпръсне. Просто се отпусни. Every cell of your
body всяка клетка на тялото ти е изпълнена с енергия. In the stomach region there is enormous energy. В областта на корема има огромна енергия. The digest, която храносмила and disseminates the food. И разтваря храната. Let your mind penetrate позволи на ума си да проникне дълбоко в тъканите на черния дроб, панкреаса, пикочния мехур и всички вътрешни органи. Now let go of all the effort. Сега остави каквото и да е усилие, без повече усилия. Просто се отпусни и почини в себе си. Ab sab tarah ki cheshta ko chhod de. खास तौर से पेट के कण कण में चैतन्य शक्ति जगी है। पाचन शक्ति पूर्ण रूप से जगी है। अब विश्राम करें। ना ही कुछ करना है, ना कुछ जानना है सब। There's nothing to know and nothing to do right this moment. В този момент нямаш нищо за вършене, нищо което да знаеш. Просто се отпусни и се освободи. Ом Шанти, Шанти, Шанти. And slowly and gradually, бавно и постепенно, become aware of body and surroundings. Осъзнай тялото си и средата около теб. Anywhere you find tension, just relax. Където усетиш напрежение, просто се отпусни и го остави да го има. Отпусни се и го остави. And you may gently и бавно open your eyes. Да отвориш очи.